Здравейте! В това видео ще ви покажа нещо, което доста време очаквах да пристигне от Китай. Предвид ситуацията, обстановката последните 2-3 месеца, отне близо 2 месеца, докато това устройство пристигне при мен от Китай. Става дума за мобилна диагностика на вашия автомобил. Ще ви покажа как работи на BMW, но използва OBD2 буксата на вашия автомобил, така че това видео е приложимо за огромна част, предполагам, от съвременните автомобили, може би след 2001 година, да кажем, използва OBD2 букса. Предимството на точно този четец е, че работи както с Android устройства, така и с iOS устройства. Аз използвам iPhone и другия четец, който имах, който снимах за BMW 46 и който ще може да гледате чрез линкчето горе в дясно, което сега ще ви се появи. Този четец работеше само с Bluetooth и само с Android устройство. Аз нямам Android устройство, затова това е нещо страхотно. Нямам търпение да видим как се случат нещата в колата. Слизаме надолу. Това е кутията на устройството във вида, в който го получавам. Виждате, доста малка и компактна. Единственото нещо, което предполагам, че е вътре, е устройството за автомобилна диагностика. На гърба виждате приложението, което трябва да се използва, ZUS, което е налично както в Google Play за Android устройства, така и в App Store за iOS устройства, iPhone, iPad и така нататък. Има QR код, който да сканирате и да бъдете изпратени директно към линка за сваляне на приложението за вашата операционна система. Това, което може да правим с това устройство, според информацията на гърба на кутийката, може да наблюдаваме здравословното състояние на двигателя, може да спестим гориво със специалната технология Easy Saver. Интересно ми е какво точно е това. Safety Center, център за безопасност. Това е алгоритъм за предвиждане на исторически какво се е случило с вашия двигател и евентуални проблеми, технически и грешки, които могат да се появят, както и записване на изминатото разстояние, изминатите километри според километража на вашия автомобил. Това също може да се случи с това устройство. Окей. Ами, ето го, ето какво получаваме. Състои се явно от две части. Инструкции включени вътре, където отново ще намерите информация за приложението и QR код за инструкции и как да го изтеглите. Също и информация как да го сглобим. Горен капак и конектор за автомобила. Трябва да се чуе клик, когато го сглобим. Странно е, че отзад устройството, самия конектор, е с открита схема, открити компоненти. А това отпред е OBD2 конектора, който трябва да го поставим върху вътре в капачето, което капаче изглежда еднакво от всякъде, правоъгълно. Притискаме го от двете страни, чува се клик и ето как трябва да изглежда в крайна сметка. Доста малко, компактно. Сега трябва да намерите къде е OBD2 порта на вашата кола. Най-често, според моите наблюдения, той се намира отляво до левия крак на шофьора. Най-често е скрит зад капаче и още по-често на това капаче пише OBD2. Ето го как изглежда свалено. И именно тук ще включа конектора. Виждате, от едната страна е по-тесен, от другата е по-дълъг. По този начин трябва да го включите и в вашият OBD2 порт. Ето това е приложението ZUS, което трябва да изтеглим. Да видим сега как става връзката. Позволяваме да се свърже с Bluetooth. Позволява да ми изпраща известия. Окей. Приемаме всичко тук в началото. Трябва да се регистрирам обаче. Нещо, което трябва да имате предвид, за първоначалната регистрация ще ви трябва свързано с интернет. Предполагам се, че ще го правите с вашия телефон, така че това не би трябвало да е проблем, но все пак го имате предвид, трябва да се свържете с интернет, за да създадете своя акаунт в приложението. Може да влезете директно с Facebook профил. Сега, тук иска да добавим своето първо устройство. Избираме това. Трябва да изберем модела. Ето, всъщност тук може да разгледаме
марките автомобили, които приложението поддържа, за да видите дали ще свърши работа и за вас евентуално. Разбира се, всичко зависи от годината на производство, от модела и така нататък, но това тук, надявам се, е един хубав ориентир. Ще въведа сега данните на моята кола. Сега искаме да се свържем с Vehicle Health Monitor, именно това устройство за наблюдение на състоянието на автомобила. Нонда е модела, който аз имам. И сега стартираме свързването. Двигателя трябва да работи, устройството трябва да е включено в OBD2 порта на вашата кола и сега сдвояването между моя таблет и Нонда OBD2 скенера, който е свързан с автомобила, трябва да се случи. Свързването тук е с Bluetooth, така че не трябва да сте на голямо разстояние. Може би се свързаха, да видим сега какво ще излезе тук като информация. Окей, оборотите виждаме. За сега няма да давам достъп до локацията си. Виждаме оборотите на колата. Виждаме скоростта в момента в мили. Предполагам, това може да се промени и да стане в километри. Натоварването на двигателя 24%. Температурата на охлаждащата течност 113 градуса по Фаренхайт. Може би трябва малко да се приближа до колата, защото съм относително далече. Така, това е дашборда. Може би ето така ще се вижда по-добре. Какво друго може да видим? Двигателя е в режим на покой от 38-39 секунди. Скорост по GPS, точност на GPS, скорост в момента, обороти, температура на охлаждащата течност и натоварване на двигателя. Това виждаме тук. Нищо не се случва, когато всъщност мога да ги разместя, например ето така, плочките, но не мога да добавя нова, доколкото виждам. Хикс, да затворим това. Всъщност, за да се върна в менюто, то не може да е в такъв Landscape режим, трябва да е в портретен. Тук е GPS позиционирането на автомобила. Вашата кола е наблизо, т.е. тук се запаметява позицията на колата, която последно е докладвана. Сега ще направим първото сканиране на автомобила, за да видим каква информация ще даде тук. Виждаме колко много неща се сканират. След това може би ще видим информация за тях. Ето така, малко ще приближа, за да видите показателите, които приложението сканира за автомобила. Не са открити грешки. Във всичко това сензори, изтичане на течности, гумите и тяхното налагане и температура, акумулатора, волтажа на акумулатора, скоростната кутия, всичко тук е наред. Нищо не се случва, когато ги докоснете и ги цъкнете. Всичко на колата е окей. Какво друго мога да видя тук? Връщам се назад. Дашборд. Окей, тук искам да добавя примерно някакви неща. Искам всичко да е в километри. Нищо не става. Може би тук също трябва достъп до интернет, който аз в момента нямам. Но тук може да промените мерните единици от Фаренхайт в Целзии, километър в час, километри вместо мили и така нататък. Така, една бърза добавка. Намерих откъде всъщност може да се добавя допълнителни плочки, допълнителна информация на дашборда и на таблото. Беше ми доста странно, че това не е предвидено като функционалност, но се оказва, че всъщност си е предвидено и може да се направи. Как става? Избираме дашборд. Избираме настройки, ето тук горе. И сега избираме Data Configuration, ето тази втората опция. И тук сега може да изберем до 8 от индикаторите, които може да виждаме на таблото на дашборда по време на шофиране. Кое е available и кое е unavailable в момента не е релевантно, защото не съм при автомобила, не съм свързан с устройството в OBD2
порта, така че предполагам голяма част от тях ще са available, ще може да се добавят на дашборда, на таблото. Но ето го списъка, който заедно с мен сега може да прегледате и да видите какво може да се покаже на вашето табло. Основна информация, кое е важно за вас, кое искате да наблюдавате по време на вашето шофиране. Огромен избор, много богат избор, вече променя мнението си. Доволен съм от това, което се предлага като опции. Наистина, други приложения, които съм използвал, не имам всичките тези неща, доколкото си спомням. Така че до 8 неща едновременно може да изберете и да добавите, така че да ги виждате на дисплея на вашето устройство по време на шофиране. Да, така приключва видеото. Ако имате някакви въпроси, задайте ги долу в коментарите. Иначе харесайте видеото, абонирайте се за канала, тепърво ще има много интересни и готини неща, които да гледате в канала ми. Благодаря още веднъж. Чао, чао!